Здравейте и добре дошли в канала на Mental Fit Психология. Днес ще разгледаме темата следродилна депресия, въпроси и митове. Ако това съдържание ви допада, абонирайте се, за да не пропускате нови видеа. Нека започваме! Има много митове около следродилната депресия. Някои я смятат за обикновена умора, други изобщо не вярват в нея. Всички тези погрешни схващания само засилват чувството за вина на жените и им пречат да потърсят помощ на време. Затова е време да опровергая най-разпространените митове за следродилната депресия. Първи мит. Просто си уморена. Депресията е различна от родителското прегаряне. Бърнаут възниква, когато една майка си постави някакви задачи, които явно надхвърлят нейните възможности. Чувства се депресирана в безнадежност и безпомощност. При бърнаута, почивката и преразпределението на задълженията помага много. При депресия обаче, почивката, както всичко останало, изглежда безсмислена. Втори мит. Просто си тъжна. Има такова нещо като бебешки блуз. Посиняване, апатия, промени в настроението, сълзливост са нормални симптоми през първите 3 седмици. Можете да различите бебешкия блуз от депресията само в динамиката. Ако симптомите продължават по-дълго или се влошават, най-добре е да обсъдите емоционалното си състояние с специалист. Депресията може ли да бъде предотвратена? За съжаление, не. Но като знаете вашите рискови фактори, можете на време да забележите, че нещо не е наред и да потърсите помощ. Депресията се провокира от комбинация от фактори – липса на подкрепа, социална изолация, финансови затруднения, емоционално насилие от страна на партньор, опит с насилие в детството, травматично раждане, заболявания на щитовидната жлеза и така нататък. Ще се случи ли депресията, ако всичко е наред? Спорейки по този начин, ние обръщаме внимание само на външното благосъстояние на жената, подкрепата на близките, парите, комфортния живот, грижите на приятелите. Но какво ще кажете за вътрешните опори? Може ли една жена бързо да се адаптира към новото? Как си представяше майчинството? Оправдаха ли се нейните очаквания? Знае ли как да се грижи за себе си и да моли за помощ? Трети мит. Ти просто не обичаш детето си. Депресията не е обратното на любовта. Това е заболяване, което се развива постепенно. Депресията има много маски. Някои жени сякаш замръзват, други имат пристъпи на агресия. Но общото нещо в това е безкрайното пространство на вина е, че не можете да отделите внимание и топлина. Депресията се случва дори при тези, които са искали дете от много години. Следродилната депресия преминава ли от само себе си? Понякога това се случва, но по-често депресията се проточва с години и засяга, например, качеството на привързаността на детето. Това е заболяване, което може и трябва да се лекува. Вашият лекар може да ви препоръча психотерапия. Психотерапевтичната подкрепа ще ви помогне да намерите вътрешна подкрепа и да станете по-стабилни. Ако открихте стойност в това видео, ще се радвам да се свържем. Последвайте Mental Fit и във Facebook или Instagram. Бъдете здрави и до следващия път!